Радвам се, че имахте търпение да изслушате това представяне. Мерси. И съм много щастлив да видя най-търпеливите хора, които останаха до края на този маратон от лекции днес. Изключително съм щастлив да бъда тук. Много благодаря на организаторите за тази покана. Днес ще говоря в ролята си на мениджър и предприемач. И ще ви разкажа няколко такива ръкопашни съвета, ще ви дам за това как през последните години се развиха нещата в моята компания. Ще ви разкажа за това, което се случва след като стартирате ваша собствена компания, тъй като това е един много романтичен момент, за който мечтаят много млади хора. Така че днес ще си говорим за щастие, ще си говорим малко за мечти и малко реалност в цялата тази работа. Ще започна с един въпрос. Въпросът е какво е щастието за вас и дали ако сега хванете някаква златна животинка, риба, жаба, скакалец или нещо такова, ще знаете какво да поискате, за да бъдете щастливи. И колко от вас са се замислили кои са нещата, които ги правят наистина щастливи? Екскурзии, да. Да, тези, които са ми приятели във Фейсбук, знаят, че това е много тежко хоби на мен и на жена ми. Така, да. За някои екскурзии, за други са неповторими преживявания, за други са пари, трупане на пари, защото знаете, че щастието не се купува с пари, но някой беше казал, нали, че друго си е да страдаш на яхта. Другото са всякакви безумни вещи, които хората трупат, за да бъдат щастливи. За някои не са безумни, други имат някакви по-примитивни желания към света. Други просто искат да направят Америка велика отново. Така че щастието има много измерения. И фактически, тази снимка разбрах, че сте виждали днес още веднъж. Щастието за мен преди 15 години, когато стартирах тази компания, беше много просто. И тя беше една проста дума – freedom. Свобода на български, която така е доста абстрактна и трудно може да бъде обяснена какво означава, но понеже моя мозък се мъчи да намери някакви такива уравнения, всъщност намерих едно нещо, което сега ще споделя с вас. То е много интересно уравнение, което обяснява щастието. Щастието било равно на реалността минус мечтите, които имаме. Какво означава това? Много е просто. Когато реалността е твърде добра за вас, предоставя ви страхотни неща, то тогава вие сте щастлив. Когато обаче реалността е бати гадната държава, то тогава двора на съседа винаги е по-зелен. Така, днес ще си говорим до голяма степен за реалността и аз ще ви кажа какво беше за мен преди това щастието. Щастието, освен свобода, за мен щастието се изражаваше в това да нямам шеф. Освен това, да не се съобразявам с глупавите правила на някаква структура и да преследвам мечтите на някой друг. Това нещо резултира в няколко доста простички неща. Първото нещо беше, исках да създам моя собствена реалност. Знам, че звучи много шашаво, но това все пак се мисли от преди 15 години. Да постигна по някакъв начин моето лично щастие, да създам собствена компания, разбира се, което беше този форум, който трябваше да осъществи всички мои мечти и съответно той да бъде този бъбъл, този балон, в който аз да мога да се съобразявам с собствените си правила, съответно да намеря хора, с които да намерим начин да общуваме заедно и да създаваме някаква по-голяма организация за напред. Така. Сега тук ще започна с... темата, която ще бъде по-скоро за реалността, ще поговорим малко за мечти, малко за щастие, но фактически ще говорим по-скоро за реалността и това, което се случва след като решите да направите онази голяма романтична стъпка, да преследвате своята мечта, да бъдете независим, да скочите в дълбокото и да започнете да изграждате от нулата нещо, да почнете да събирате хора, които да мотивирате, да вдъхновявате, така че да продължавате да ставате все по-голям и все по-независим от всичко. Ще си поговорим и за това как да менажирате мечтите си, така че тази реалност да не ви смаже нататък. Затова ще започна с първият съвет, който може да приемете, може да решите, че той така не съвпада с вашата представа за щастие и за бъдеще на вашия живот. И тя е
Първият съвет е да мислите на голямо. Независимо колко страшно е да мислите, да имате големи мечти, защото големите мечти в повечето случаи водят до голямо разочарование. Мечтайте на голямо. Това не е онази странна история с The Secret и с това как трябва да дадете заявка към Вселената, за да може тя да ви отговори с кеш 1 милион и вие да станете по-щастлив. Ами това е заявка за това колко голям искате да бъдете. Или може би говоря в клишета в момента, но вашите мечти наистина определят това къде искате да отидете. За да знаете къде искате да отидете, трябва да формулирате много ясно мечтите си. И мечтите са като... Мечтите, момичето на мечтите ви, което стои някъде там, което не смеете да заговорите. И тук сега аз виждам, че жена ми е някъде там с двете ми деца. Ето и тя ме заговори на времето. преди тя да е изкръщяла оттам. Така, моята мечта резултира в един интересен проект, който стартирах през 2001 на 24 години. Така, доста ентусиазиран. Не знам дали повече глупост беше тая цялата работа или повече смелост или някакъв странен идиотски блендинг между тези две неща. Хубавото е, че това нямаше да проработи, ако не бях срещнал тези хора, с които и до ден днес сме заедно. С двама от тях сме много добри приятели. Един емигрира, другия в друга компания, но това са менеджерите и партньори в All Channels в момента. Близо вече 12-13 години работим заедно, за да преследваме някакви такива странни мечти, които си поставяме почти така всяка година. Но основната мечта всъщност беше през 2003 година, когато решихме да разберем защо по дяволите сме се събрали заедно. Причината да бъдем заедно се оказаха три много прости неща. Първото нещо, казахме, искаме All Channels да стане най-добрата пиар агенция в България. Какво означава най-добра пиар агенция? Е нещо, което е много такова разтегливо понятие. Дали от към доходи, т.е. приходи, дали от към брой хора, дали награди. Няма никакво значение. Ние просто бяхме казали, че искаме да сме най-големите. Сама по себе си супер идиотска мечта, защото по това време сме били всички на по 20 години. Аз може би съм най-стария от тази групичка, де движете тук. Може да си представите в един бранш, в който повече от ни конкуренти говорят с министри, с политици. Ние в този момент искаме да влеземе на едно място, което никой не ни чака. И просто е така да заявим себе си, за да вземе част от техния пазар. Следващата мечта беше още по-малумна. Тя беше свързана с това, че искаме да направим рекламна агенция. Това е 2003 година, пак да кажа. 2003 година казахме, че искаме да имаме, да разработим рекламна агенция. Единственият човек с опит в рекламна агенция бях аз, като секретарка в една от рекламните агенции. От време на време пишах някакви текстове, от време на време някакви малки дизайнчета, така общо взето имах някаква идея точно какво се случва. В един момент си дадахме сметка, пък че там ще влезнем в един много интересен пазар, в който знаете как се определят правилата, поне тези от вас, които имат някакво отношение към рекламния бранш. И там има един който общо взето определя какво ще се случи, или поне така беше преди време. И третата ни странна мечта беше да направим дигитална агенция. Значи, за тези от вас, които знаят, 2003 година Цукърбърг най-вероятно все още е бил в университета. Дигитална агенция 2003 година, честно да ви кажа, дори с днешна дата не мога да, нали, не мога да си представя какво точно сме имали предвид. Но, нали ви казах, мислете на голямо, мечтайте си, пък те нещата ще станат. Така. Това е този период, не без самоирония го наричахме периода на световна доминация, в който всички ние си мечтаяхме, нали, че стане голямо и много мощно нещо. И така. Да се върна пак на тази чудесна форма. Много скоро разбрахме всъщност, че реалността всъщност е така доста по-черна от това, което сме си представили и доста по-трудна, доста по-сложно да се постигне и нашите мечти са малко по-големшки от нея, което трябваше по някакъв начин да разрешим през следващите години. Но за всички от вас, които сте решили да се впуснат в това невероятно приключение, наречено стартъп, по наше време се нарича просто да стартираме бизнес, просто ще ви дам първите неща, с които ще се сблъскате. Първото нещо, с което ще се сблъскате, е всичките ви звънящи приятели, които отидат на купон. Особено ако сте на 20. Тогава вие сами трябва да прецените какво точно да направите. И тези приятели започват да намаляват, само това ще ви кажа. Звъненето започва да намалява през месеците, през годините, докато просто спира. Просто защото вие работите денонощно. И това са първите месеци. Тук идват първите малки такива предизвикателства, които всъщност казват, а реалността всъщност не е толкова розова, колкото си я представях.
След което идват всички останали неща, които, то не всички останали, идват и много важни неща, които ние в България наричаме те причини. И това са всички гадори, които ни заобикалят, почвайки с всичките министър-председатели, които имахме и които по някакъв начин експериментираха, преминавайки през всичко, което стои под някакъв начин зад кулисите и ни пречи да се развиваме по най-добрия начин, преминавайки през хората, които гледат Big Brother, хората, които не гледат Big Brother, световното положение, въобще всичките причини, които по някакъв начин ни смазват. В нашия бранш почват проблемите с големите агенции на пазара, които винаги взимат най-тлъстите договори. Ние винаги сме много недоволни, защото те имат глобални договори. Малките агенции, които пък са много ефтини и нон-стоп ни конкурират. Хилядите те причини, които в един момент си казваш, абе, що никой не ни чака и е толкова трудно да се вземе всеки следващ клиент. След което идват големите планове. Това е плана ни през 2011 година да направим All Channels в Полша. Смъртта на тези планове. Явно, да, явно просто не му е дошло времето на това нещо. Крайна сметка идват и големите провали. И това е може би един от най-големите. Ни така е еманацията на провал, който ще покажа. През 2009 година стартирахме една програма, която ние нарекахме Gordo Evolution, с която сложихме едно 5-годишно планиране напред, с който отново така затвърдихме желанието ни за световна доминация. Въведахме много интересна, но доста скъпа матрична структура, която трябваше да създаде много силен клиентски екип и тясна специализация в нашия екип, и която през 2013 година ни се отблагодари с това, че ни доведе до загуба. Тоест, ние се доведахме сами до загуба. 2013 година, в средата, установихме, че така компанията върви доста към дъното. В този момент CFO-то ни напусна един ден, просто така хоп и изчезна. И ние стояхме пред дилемата дали да затваряме агенцията, дали да се спасяваме по някакъв начин, и направихме единственото нещо, което беше останало, след като бяхме спрели дори плазмите в офиса, за да не хабят ток. Просто освободихме част от хората, които бяха наше семейство, тъй като All Channels е много семейна компания, което трябваше да го преживеем. Та хора, когато стартирате компания, когато я развивате, романтиката в един момент започва да се сблъсква с реалността. И тук ще дойде следващия съвет, след като видите тази нецензурна картинка. Обясненията за неуспехите са като това нещо, всеки го има. Въпросът е да не се подхлъзвате и да не се оправдавате с него. И затова следващия ми съвет е: никога не се отказвайте от мечтите си, защото всеки има мечти. Всеки има някакви големи планове за вселената, за себе си, за компанията си. Много малко са хората обаче, които ги преследват до последно. Независимо какви са пречките пред вас, никога не се спирайте, гонете до край, борете се, за да постигнете целите си. Много хора съм виждал, които са идвали със страхотни идеи при мен, които сме говорили за страхотни бизнеси, които можем да стартираме и които губят интерес в процеса на работа. Не позволявайте да загубвате интерес. Следващият ми съвет, който ще дойде много бързо, е: ако не ви харесва реалността, просто я променете. Или променете възприятието си за реалност. Какво имам предвид? Реалността е така, каквато е. Единственото нещо, което може да направите, е да промените нагласата за всичко наоколо, за тази гадна шива на държава. Най-малко. Това, което трябва да направите, според мен, нали, с целият риск на това проповядване в момента, е да потърсите тази пълна част от чашата, която може да ви накара вие да продължите напред и да не се спирате от обстоятелствата. Чашата е наполовина пълна винаги. Това, което може да направите, когато промените себе си, промените възприятието за реалността около себе си, е да се опитате да заразите колкото се може повече хора около вас. Да ги инспирирате и да ги накарате да ви последват. Това, което може да направите, е да направите някакви малки неща за приятелите си, за обществото, за квартала си, за всичко, което се случва около нас, така че нещата да се случват. Ако може да преподавате, ако може да разкажете за вашия опит, правете го всеки път, когато това е възможно. Но никога не дейте да се спирате от обстоятелствата и никога не дейте да се оправдавате с тях.
Така, говорейки за кризи и за тежка реалност, ще ви върна 2008 година, когато всъщност започна кризата. И тук пак ще хвърля някакво клише, че всъщност кризата и нали, всякакви такива тежки ситуации могат да бъдат голяма възможност. Те могат да бъдат, бъдат голяма възможност само ако има три условия, така че да ги превърнете във възможност. Първото нещо е да продължавате да мечтаете и да продължавате да следвате мечтите си. Имате цел, гонете тази цел, не се отказвайте от нея. Второто нещо е бъдете смели с нещата, които правите, не дейте да се спирате пред нищо и продължавайте нататък, независимо дали ще паднете, дали ще се ожулите, дали ще случат някакви по-тежки неща, продължавайте нататък. И, може би, най-важното нещо, което е много характерно за нас като българи, е не дейте да мърморите. Това не помага на никой и по никакъв начин не изгражда лидери, не изгражда хора, които благодаря. Така, сега ще върна кризата отново на масата, за да ви разкажа пък нашия опит с кризата на мен и на моите колеги, не че говоря в трето лице, тъй като аз така винаги имам един екип от хора, на който изключително много се доверявам. Кризата е... Трябва ли да свършвам? Да, добре. Няма нервни хора, добре. Така, благодарение на кризата, която завари голяма част от рекламния бранш, неподготвен за това, което идваше, т.е. смалени бюджети, търсене на по-ефективни решения, намаляне на, на рецептивността към страхотни гигантски идеи, с които ще спечелиме поредната фестивална награда. Ние стартирахме нашата рекламна агенция, която в момента е една от добре развиващите се, защото не смея да кажа водещите, тъй като има още доста хляб да изядем, но една от агенциите, които се развиват страхотно на този пазар. Тази година бяхме седмата най-креативна агенция на един от фестивалите, т.е. и ние ходим на фестивали, току-що разбрахте. Но през 2010 година стартирахме всъщност тази мечта, която толкова време отлагахме, стартирахме през 2010. Същата година стартирахме дигиталната агенция на All Channels, All Channels Interaction, която беше първата дигитална агенция, създадена от PR агенция, след което стартирахме BTL агенция за промоции, с която в момента успяваме да покриеме цялата държава. И днес можем абсолютно да се похвалим с такъв един факт, че сме една от най-големите независими български, абсолютно български комуникационни групи. Така, сега, тъй като стара много рекламно, нали ще кажа, то сега си прави реклама тук и се прави на голямата работа, като може би е вярно, но нито съм най-умния в тази зала, нито съм най-умния човек и в моя офис и затова сега ще издам пък така най-голямата тайна и това, което наистина аз и екипа ми сме много горди. И то е, че това, което възпитаваме в хората около нас и това, което правим, е винаги да се ограждаме с хора, които са една идея поне по-умни от нас. И освен, че са по-умни от нас, тези хора, ние се опитваме всеки път да им обясним, че са по-умни от нас. Винаги да даваме, опитваме се винаги да даваме признание за идеите, които дават, когато те са по-добри от идеите, от нашите идеи като менеджери и собственици. И мисля, че това е едно от най-важните неща наистина, като предприемачи, като бъдещи менеджери, да смалите егото си и да се опитате да намерите хората, които да ви помогнат да се развивате и вие като личност, като професионалист и да продължавате да растете нататък заедно с тези хора. Така, връщам се отново на формулата, за да вербализирам и този съвет, който се казва слушайте и мълчете, което е, може би, едно от най-трудните неща, които така научих през годините, да мълча и да си отварям ушите за хората. Всички ние имаме някакви грандиозни идеи. Но всъщност грандиозните идеи идват от хората, които растат отдолу. Организациите вече не са това, което бяха. Организациите не могат да бъдат повече иерархични и отминава времето на менеджерите, супермени, които разрешават всеки един проблем. Живеме в много динамично време, в което поколенията се припокриват, смесват се и хората, които идват от поколението Y, поколение Z, в момента са много по-адаптивни, много по-интелигентни от това, което е моето поколение и поколението след мен. Това да слушате какво казват тези хора е едно от най-важните неща. Това е нещо, което може да направи компанията много по-конкурентна и която създава един нетворк от хора, които могат да създадат стратегия, а не просто продукт, могат да създадат бизнес стратегия.
Това е нещо, което направихме всъщност през 2011 година. Това беше най-голямия, така, най-голямата промяна в All Channels. Ние всъщност затворихме всички правила в компанията и ги нарекахме принципи. Защо ги нарекахме принципи? Защото принцип е нещо, което може да бъде променено. Правилата са неща, които някой просто е написал и ти трябва да се примириш и трябва да ги слушаш, да ги изпълняваш. Принципът е нещо, което всеки един човек в тази компания може да промени. Нарекахме това отворен код, както е в IT бизнеса, т.е. ние имаме компания с отворен код, в която всеки човек, който има някаква идея за бизнес, всеки човек, който има идея за това как да се промени стратегията, има идея за това как да се променят вътрешните политики на компанията, просто може да дигне ръка, да дойде да ги предложи и ние ще направим всичко възможно тези неща заедно с целия екип да ги вкараме в организацията. Което прави All Channels, една компания бета-версия. Тя никога не е финална, тя винаги е в промяна, винаги по някакъв начин се адаптира към ситуацията. Така с гордост продължавам да се фукам. Това доведе в следващите 5 години близо четворен, даже над четворен ръст като приходи, като печалба, което, тук пак казвам, хората, които са ми приятели във Фейсбук, могат да видят, че аз доста пътувам, въпреки това, нали, доста работя, но това ми дава възможност, когато пътувам, дори да не звъни телефона ми. Нали, всички тези неща, които ви ги разказах до този момент. Имам по едно-две обаждания за 2 седмици. Така, последното нещо, с което ще свърша, защото почвам вече да се свалям напрежението. Обичайте това, което правите. Живота на всеки един предприемач е низ от върхове, от спадове. Ние сме нон-стоп в някакъв бърнаут. От този бърнаут минаваме в някакво юху, ура, спечелихме, взехме награда. Общо взето едно такова лъкатушене между такива пикове високи, падини. Тук колегата, който говореше преди малко за бездни, една метафорката аз безкрайно много обичам. Тоест едни бездни, в които всички изпадаме. Но това, което не трябва да забравяте, да следвате мечтите си и да бъдете винаги фокусиран върху това, което следва. На нас ни трябваха близо 11 години, за да стартираме всички тези неща, за които ви разказах. Да направим дигитална агенция, рекламна агенция, BTL агенция, така че All Channels да стане група и да излезне от своят имидж на PR компания. 11 години, в които всички ние се опитвахме да реализираме тези мечти и не забравяхме, че те съществуват и те са фиксирани и трябва да бъдат постигнати. И като край на тази презентация, не оставяйте никой да краде мечтите ви, следвайте ги и ги защитайте до кръв. Много ви благодаря!